Eita! As me ficou. E pagas de praia em clipe de rap runto. E este vira coco, mas de. Ai, de! Tirei de runto, isso que até lhe dessa paixão, né? É muito é, puto. Este vira coco, praia. Oxe, era se mas eles a debaixo, posto na pausa. E o que foi, mamãe? Tu? E graças, top que era, se beber assim. Graças, top que. De grande pack. Grande pack. Para tá vindo aqui, moço da balita. Coco runto este grande. E nós vimos outro pack mongo da praia. E. Dobra. E agora se só me escreve burro desta. Vou pro padrinho, não. Uou! Tinha 3 se caixa por aí? A pita triste, ali. Só pegar. Шест на четири, ще бъде резултата. 6-4. Това беше от първите секунди. 2 минути и 30. 32. Готови ли сте за? За. Втори рунд. Па топки. Два рунта топки и други игри на другите рунтове. Айде, започвай! И малко пауза, докато се разрежда. И започвай! Вау! Мама! Така, ще игра. Да. Ще играем с хващане на топката. Вземи балон. Вземи балон. Балон. Не, той ще му. Вземи си друг. Така. Малко, тука. И то, малко, тъмничко. Но, отчакайте. А. Да. И сега. Вижте, балона не трябва да пада на земята. Чули? Ева, какво? А? Вижте как е сам. Ева. Ала да се виждаш.
Няма да се целим. Сега и ми губиш една точка. И аз губя. 7 на 5 стана. О, ай, 7 на 6. Ама стана 2. С едно. Малко за растейк за това. Гурча точка. Олен на сън. Следвай е на сес. Може да отговаря е последния. Не се знае. Няма ли я взяли към покалата? Няма, няма. 8 на 7. Зи, вижте. Е! Така. Сега. Ще правим... З. Това е английско З. З. Не, дик си С. Г. И английско. А не, ло, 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 ло. Е, ай. И следваща игра. Свирене. Много ще не се чуем, защото малко свиря. Но, мане, не се чух се. Не искам да свиря. Сеса и корва. 9. Хайде да скрадаме. Виж, учите, кой е по-хубав. Ако е заедно, пак може да го оцените, каквото да дадеш. Ай, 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 ай! Ай, преди да чисим! Добре? Да, знам. Ай, кей, преди? Не, така да е. Добре, преди го ще удариш ли на чете? Ама няма да се ударя. Ще удариш, ще удариш. Ай, давай, давай, давай. Стига. Не ще го оцениш това. Вие сте жури. Журите. О. Какво? Да. Ваш бъден. Надявам се да ви харесал и чао.